Все едно сме Хайд парк. Аз те питам, а ти си говориш, ако искаш, какво те питам, ако искаш, какво ти искаш. За кой път посрещате 1 юли по този начин? По този начин как? Традиционно. С рок, бира и на открито. Понеже море нямаме. Никога традиционно не посрещан 1. Винаги не традиционно. На море, на планина, някъде, където и да е. В случая, където позволяват условията. Тук в Перник 3 пъти позволяват условията, преди това не позволяваха. Това ли искате да кажете сега? За Перник за 3-тия път. Защото има вече 3 пъти. А това само някакъв шаблон ли е, когато наближи 1 юли, или за вас е нещо много повече от бира и рок? Не бира, ракия, а за рока то е същността на всичко. Рок означава да се клатя, което е всичкото, което е нужно на един човек, за да създаде поколение. Добро настроение очаквате ли тази вечер тук? Очаквам превъзходно настроение, защото е 2012 и приближава 21.12.2012, когато везните ще наклонят към по-добри величини. Какво по-точно имате предвид? Съзнанието на човечеството ще се извиси по такъв начин, че няма вече да имаме зависимост от тези терористични организации, наречени правителства, и ще си създадеме собствено управление ние хората, а да не бъдеме подвластни на илюминатите и на банкерското съсловие от 13 фамилии. Вие вярвате, че Homo sapiens може да се самоуправлява? Аз не вярвам, аз знам, че Homo sapiens достига края на своето развитие и се появява Homo luminus, както от 5000 години предричат и пишат всички древни цивилизации, от майи, ацтеки, толтеки, индийци, абсолютно до шаманите в Сибир и европейската шаманистична традиция в лицето на Кабала и християнските езотерични вярвания. Какво ще бъде това управление? Това управление ще е извисено, няма да се състои от социален кнет и парична система, а от всичко, което е нужно на човека да бъде щастлив. Всеки ще дава каквото може и ще приеме каквото иска. Някои казваха на времето комунизъм на това нещо, но няма такова нещо, което да го обуслови като значение с термините, които сме свикнали, защото няма термини за това нещо. Ние ще повишиме съзнанието си по такъв начин, че нито една социална структура няма да е същностна, каквато е сега.